Уважаеми приятели, тръгваме за Брюксел. Тръгваме за Брюксел, защото се оказва, че Европа е глуха и сляпа за нашите беди. А те проистичат от това, че ние членуваме в едно общество на богатите, но с принципите на живот в него не важат за всички. Това, което не разбираме, е, че или Европа ни лъже, или нашите ни лъжат. Според мен е по-вероятно и да са и двете. Урсула фон дер Лайен, която си прави труда да дойде и да се прегръща с Бойко Борисов на фирмени събития, е глуха за това, че договора за Европейския съюз се нарушава. Нарушават се основни човешки права, като правото на избор. Нарушава се върховенството на закона. България е в клещите на мафията и изглежда част от тази мафия е самата Европейска комисия. Не знам до кога може да се търпи това. Пътувам много из страната и виждам, че страната ни се плячкосва в момента. Тя се готви за частна електроцентрала, българските плодородни земи се плячкосват, заемат се от соларни паркове, от ветрогенераторни паркове. Българите са гонени от собствената си земя и по всичко личи, че се превръщаме в територия. Защото собственото ни управление не желае да ни защити. Знаем къде изнасят парите си. Всъщност нашите пари. Ще се спасят в Дубай, а ние ще останем да страдаме. Ще ни натресат еврото на цената на една лъжа. И знаете ли, еврото не е просто средство за разплащане. Това е средство за контрол. Защото, когато вземат парите ни, ние няма да можем да се защитим. Няма да можем да взимаме сами решенията си. Нека да припомня, че българска държавност е имало тогава, когато царят започва да сече монети. Ще го оставим ли на европейската мафия? Ако те не ни чуват, ще отидем и ще им го кажем в лицето. Няма да търпим повече. Призовавам ви да дойдете с нас, да станем много, да се стиснем, да се хванем един за друг и да действаме като юмрук. Пътят ни обратно ще бъде през няколко европейски столици. Ако има глухи, нека да чуят. Ако има слепи, нека да видят. Няма да се оставим. Моментът е съдбовен. Очакваме ви да бъдем заедно и да кажем, че сме древен народ и с нас така просто не може.